Продължаваме с бързата оценка за състоянието на пациента. Има няколко основни протокола, които ще разгледаме. Първият протокол естествено е при някакъв случай на някакъв травматизъм. Гледаме дали има обилно кървене и в такъв случай ще спрем кървенето. Другия протокол е започваме с оценка на дихателните пътища, както и дишането и сърдечна дейност. Да, ако имаме пациент, който е с ампутация на крайник, има обилно кървене, ние няма първо да тръгнем да проверяваме за мениджмънт на дихателни пътища, дали има проходимост на дихателни пътища и тогава да менежираме тези дихателни пътища. Ние ще спрем кървенето и ще действаме последователно. Основният протокол, който се ползва е проверка за проходимостта на дихателни пътища. Има ли някаква обструкция? Направо ли ларингоспазъм? Има ли ангиоедем вследствие на анафилактичен шок? Има ли пропадане на езика вследствие на мускулна релаксация? След това е дишане. Диша ли пациента самостоятелно или трябва да го вентилираме? Има ли кървени? Има ли сърдечна дейност? От всичко това зависи какви ще са последващите ни действия. И от това зависи дали ще спасим един човешки живот. В случаите, когато имаме обилно кървене, първо трябва да спрем кървенето. Ако има някакъв предмет, което е чуждо тяло в тялото, не го премахваме. Тоест, поставяме една компресивна превръзка, превръзваме, може да сложим турникет, пневматичен кат-турникет, каквото имаме под ръка, спираме кървенето и тогава се връщаме към основния протокол с дишане, проходимост на дихателни пътища, дишане, сърдечна дейност и повторен контрол на кървенето. Но основното, което е, запомнете го, проходимост на дихателни пътища, дишане, сърдечна дейност, кървене. Това е основният протокол, освен в случаите на травматизъм, когато имаме обилно кървене и то трябва незабавно да бъде спряно, защото ще доведе до влошаване на състоянието на пациента или до най-лошото. Благодаря ви.